Здравейте, приятели! Това е първата ни телевизионна среща за месец декември, последният месец на 2016. Скоро ще се наложи да я изпратим и да посрещнем новата 2017. Но до този момент има още време. Време, в което ще се насладим на 12-я месец на 2016. Предстоят ни още интересни срещи, като днешната в следващите дни. Но какво ще ви очаква днес при нас в предаването? Разбира се, най-добрите изпълнители от фестивалното лято, което измина, участници в музикални празници Еврофолк. Всички те са носители на златни медали, на отличия Златен Орфей и на останалите грамоти от системата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Фестивалите и шампионатите и през това изминало лято не бяха един и два. Всичко това ни предстои. Ето как ще изглежда Балкан Фолк днес. Днес Балкан Фолк ще стартира с две песни на смесен камерен хор към Народно читалище Развитие 1892, град Бяла Слатина. Очаквайте Алтън Чешма и Юздолу ми Идо. В рубриката Откритие ще ви представим ансамбъл за народни танци Синя птица към Център за творческо развитие на децата Левтерово, град Москва, Русия. Втората част на днешното издание на Балкан Фолк ще запазим за класацията Песен на месеца. Предстои да излъчим песента победителка от предходния месец ноември и да ви представим четирите предложения за декември. Първият състав, който ще видите днес, е носител на златен медал в категорията група за обработени песни. Титлата Световен шампион по фолклор за 2016 година и внимание, номинация за гран-при Златен Орфей на 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И така, този състав спечели и специалната награда на община Несебър. Тя е за съхраняване на традиционните изкуства, грамота и статуетка, които бяха присъдени на участниците. Сега ще ги гледаме в Балкан Фолк. Освен изпълненията на хора от Бяла Слатина, ще имате възможност да видите и интервю с изпълнителите. Снощи отидох на Алтън Чешма, снощи отидох на Алтън Чешма, гонда на боя, кон се вдалия, кон се вдалия, кон юз далия, там си завари. Си заварих едно девойче, много й хубаво, ой, маничко, много й хубаво, ой, маничко. Аз и го гледам, дома ни гледа, аз и му дума, то ми не дума, че си разигра, кон се вдалия, кон се вдалия, мале коню сдалия, че му попръска жълтите чекли, тога спродума, мале малко момиче, кога продума, Тренда филца в нас, слънце то гря. Тренда филца в нас, слънце то гря. Малко момиче.
изключително се радвам да се видим и тази година, вече на Световния шампионат по фолклор World Walk 2016. Първо да ви питам как се чувствате. Много развълнувана се чувствам. Въобще неочаквани високи награди. И така, вълнувам се. А как се стигнахте до тези награди? Много труд ли положихте преди да дойдете тук? Да, разбира се, ако няма труд, няма как да има резултати. Но необходим е и талант, необходим е разбиране в колектива и така. С какъв репертуар се представихте? Изпълнихме 3 песни, първата от които е акапелна, тънчешма обработка на Красимир Кондов, един много съвременно мислещ композитор, аранжор, вокалните формации Ева Квартет, Мистерия на българските гласове популяризират неговото име. Второто беше обработка на композитора Гадуар виртуоз Любомир Гешковски, а третото е на Красимир Андреев обработка Ситно хоро, което изпълнихме. Кога е създаден този хор и от кого? Преди около 6 години се обособяват като хор, точно този третия човек, за който споменах, Красимир Андреев. Той е така многогодишен диригент, има желание да развие хоровото изкуство в Бяла Слатина и основава този хор. Кой ви подкрепя? Кой ви помага? Ами, читалището, ръководството на читалището ни помага, общината Бяла Слатина ни подкрепят и с тяхното съдействие успяхме да стигнем до тук. След чутото и видяното до тук, сега наистина предстои да ви изненадаме, защото ще ви представим един състав, който не е излъчван до сега в нашето предаване. Става дума за ансамбъл «Синя птица» от Москва, Русия. Тази група взе участие също в 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk и беше номинирана за голямата награда. В крайното класиране «Синя птица» от Москва спечели второто място. Това означава, че изпълнителите са абсолютен вице-шампион по фолклор за 2016 година. Тамара Коцевалова, която е художествен ръководител на формацията, получи титлата «Маестро». Сега ще видите защо. Thank you.
Много радостни за наградата. Честно да ви кажа, аз не очаквах, че ние ще се представим толкова добре, на толкова високо ниво. Във всеки случай, зрителите откликват на нашето изпълнение. Синя птица била създана в 1985 году. Ансамбъл «Синя птица» е създаден през 1985 година. В течение на 30 години, а вече и 31, ние сме участвали в много страни в Европа. Навсякъде ни приемат много добродушно. Когато се изявяваме, задължително гледаме изпълненията и на участниците от другите страни. Това за нас е нужно и необходимо да изучаваме традициите на другите народи, танците и традициите им изобщо. У нас очень большой репертуар. В репертуаре не только руски. Имаме голям репертуар. Танцуваме не само руски танци, но и танци от европейските страни. Имаме и румънски, и унгарски, и български танци. Но в този момент тук показваме руски танци. Тези костюми са създадени от художник. Моделите са взети от историята. Имаме много изпълнения, които са позовани именно на историята ни. Това име, синя птица, измислиха родителите. Много дълго мислихме как да се казва нашият ансамбъл и те решиха да се казва синя птица. Синята птица е символ на щастието, на късмета. И ето, че в продължение на 30 години късметът е винаги с нас.
Световна купа по фолклор Хисария 2017. Второто издание на Международния музикален форум ще се проведе от 8 до 12 юли 2017 година и ще приеме домакинството на хилядолетния български град Хисария. Целта на конкурса е да даде трибуна за творческа изява на утвърдени фолклорни колективи от целия свят. Едновременно със Световна купа по фолклор ще се състои 6-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Заповядайте! Вече сме в минутите на рубриката ни Класация песен на месеца. Ще я видите в пълния регламент, тъй като това е първата ни среща за декември. Това означава, че в началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорват вашите гласове през месец ноември. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще ви представя и четирите декемврийски предложения. Всичко по реда си. Започваме с песните на ноември. През ноември 2016 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Любила Неда двама». Бе фолклорна група «Надежда Хвойнева» към сдружение «Детска песен Надежда Хвойнева Асеновград». Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец слушахте «Щом и Домилело Мале» – изпълнение на женски народен хор Димитър Динев към народно читалище Елин Пелин, град Елин Пелин. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец ноември 2016 – «Стамбури дрънкат три малки моми» от репертуара на група за изворен фолклор «Хаджилийка» към народно читалище Хаджи Найден Йованович, село Юнаците, община Пазарджик. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец ноември» – «Жътва». Видеоклип на фолклорна група «Росна китка» към Народно читалище развитие 1927, село Стърмен, община Бяла. Така изглеждаше класацията ни през месец ноември. Сега дойде момента да излъчим и песента победител. Най-много гласове събра «Любила Неда Двамина» в изпълнение на фолклорна група «Надежда Хвойнева» от Асеновград. Честито казваме и на изпълнителките, и на техният ръководител господин Стойчо Каранлъков. Слушаме ги още веднъж и се радваме на тяхното изпълнение. Честито на асеновградчанки! Bye.
уважаеми приятели, стигнахме и до любимия за мен момент, този с менчето. Това означава, че е време за томболата. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди този месец. Припомням ви, шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така започвам да разбърквам талоните и отварям първия, на който е изписано името на Петко Петков от Кобрат. Честито казваме на Петко Петков от Кобрат, кой ще спечели втората награда. Така, Митка Рашкова от Раданово. Честито казваме и на Митка Рашкова от Раданово. Остана само още една награда, третата музикална диск, продукция на Еврофолк Велико Търново. И тя е за Марияна Илиева от Варна. Честито казваме и на Марияна от Варна. Тези, които сега не успяха да спечелят, имат възможност през настоящия месец да гласуват за песента, която им харесва най-много. Първата от тях е в изпълнение на представителите на Елин Пелин. Вижте как се казва песента и коя точно е формацията. Софийското поле, мамо, Софийското поле, шопски момчетия, мамо, шопски момчетия, о-о-о-о-о-и-и-ху! Шопски момчетия, мамо, шопски момчетия, с бели беневреци, мамо, с бели беневреци, о-о-о-о-о-и-и-ху! С бели беневреци, мамо, с бели беневреци, шарени ментета, мамо, шарени ментета, шарени ментета, с черни мустачета, мамо, с черни мустачета, о-о-о-о-о-и-и-ху! С високи капаци, мамо, с високи капаци, стегнати опинци, мамо, стегнати опинци, о-о-о-о-о-и-и-ху! Продължаваме с песента «С тамбури дрънкат три малки моми». Това е второто предложение в класацията ни през месец декември. Песента е в изпълнение на групата за изворен фолклор Хаджилийка от село Юнаците, община Пазарджик. Успех на изпълнителите! Да слушаме и да знаеш Майчо. Изпълнението е на групата за изворен фолклор от село Буково, община Мадан. Това е песента, която влиза като трето предложение в класацията ни за последния месец на 2016-та. Thank you.
Остана ни само да чуем песента «Два се рода сродяват». Изпълнението е на групата от село Победа, община Долна Митрополия. Успех и на тези изпълнители. Приятели, това е всичко за днес. Очакваме вашите гласове на добре познатия ви телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане до следващия път по същото време.